Zbyt mi tu chodzi. Mina zmyła, nie myła go mnogo. Nie. Chcesz próbom z nimi? Będziesz mi chytany. Nie znam. Още е частичкото ми на лоу. Аз че снимам, а не ми показва. И не знам защо не ми показва. Да. Аз съм 10-0. Ама ти им дият маш ли играш? Едно хъпо не са ми взели.
Me challenge complete, Котика. Аз съм напред последно аз. На четвърто място. Because we keep any money if you feel. Дървиш. То с 31-0, човек. Аз съм 10-0. Той, аз имам 2 хедшота. Не много, но не съм сигурен дали ще съм снимал човек. Франксън нещо не ми показва фреймовите това манера. И спрях да снима. Спрях да снима. Да видим. Да, снимал съм. Чакай, я мокни. Снимал съм да. Снимал съм скайпа 9 минути бас. Я да видя какво съм снимал. Може би още снима. Да, Warface спря да работи. Майна.